Това е истинска история. Български цар спасил 50 000 евреи, като отказал на Хитлер. 13 дни по-късно бил мъртъв. Цар Борис III управлявал България по време на Втората световна война. Германия искала едно – депортиране на българските евреи в концентрационни лагери в Полша. Борис отказал многократно, под огромен натиск. На 9 август 1943 година Хитлер извикал Борис на лична среща в Германия. Разговорът бил бурен. Хитлер настоявал за евреите и войски срещу СССР. Борис отказал и двете. 50 000 български евреи оцелели благодарение на това решение. Върнал се в България. 13 дни по-късно цар Борис III умира внезапно. Официалната причина – сърдечна недостатъчност. Бил на 49 години. Но това, което се случило после, е още по-мистериозно. Тялото му е погребано в Рилския манастир. После комунистите тайно го преместват на неизвестно място. Когато след падането на комунизма разкопават Врана дворец, намират само едно нещо – сърцето му, погребано отделно от тялото. Пълните останки на цар Борис III не са намерени и до днес. Дали Хитлер го е отровил, дали са били съветите, никой не знае. Единственото сигурно е, че човекът спасил 50 000 души умира 13 дни след като казал не на Хитлер.